за няма и 15 лева, едно уиски, Royal Challenge, хубаво, скотийка и две бири белгийски. MG. Ай, в момента пътуваме към арабската пустиня на Абу Даби. Lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running sh** right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things. Gonna make a f***ing name. I just wanna be famous. But I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. Значи за 360 дирхама идват, ви взимат от хотела с мега яка джипка Toyota, някаква си, като на бат Бойко Борисов, нещо подобно беше, мисля, че същата даже арабска работа. Взимат ви от хотела, но там яко по пустинята Джегара Магара, ще видите в видеото. След това ви карат на да поядате малко камили, внимавайте, ритът, даже някои хапят без майтап. След което ви правят една супер яка програма, тук кючеци, мючеци и мега яко ядене. Абе, заслужава си. 360 дирхама, това са някъде към 160 лева за двама.
сега отиваме към нашата вила в Тевал Ресорт и да ви покажа какво има. Сега, тук това е хамак. Но хамаче може да си легнете и да се таралянкате наляво надясно. Тук е палмичката. Така, това свалих го. А, ето, палмичката. А тук има вода. Ако искате вода, идвате тук на кладенеца и си точите вода, ако има. Еми, тук няма, обаче в хладилника има. Така, тук има пейчица. Ей така, може да си седнете. Ей тук. Ей така, да си седнете. Опа, чакай сега да се въртна към мен. Ей, седнете и да се любувате на слънцето. Също така има и камили тук на мен. Както и ей там гледаме е седнала някаква хабиби. Намерих го, чадо, намерих го, чадо. Много ходих, бродих, но най-накрая ви намерих. Ще ви почерпя с нещо студено в хладилника. С нещо студено и надявам се с вечерта с нещо горещо. Нали? А сега влизаме, уважаеми зрители, вътре да видим какво има в колибата. Хоп, отваряме. А, тук е хладинка. Гледай, тук е хладинка. Хладничко. Ох, чакай, свали очилата. Хладничко навънка. И навънка не е така нещо много жега. А, вижте каква стая. Много хубава стая. Гледайте, това тук е лампи. Много обичам така. Спомням всичко в старин вид, такъв арабски. Бе, това е най, между другото, най така традиционния арабски хотел, който съм посещавал насред пустинята, някъде на около 120 км от Абу Даби. Тук близо е Ал Айн. Много интересни неща има, сега ще ви покажа. Доста интересно са направили тази стая. Тук има даже химикалката, погледнете, даже химикалката. Пишеш, еш, е с дървена, той всъщност това е молив. Обаче и маникюра, а? И маникюра, и той е арабски. Така, сега, какво друго има? Тук има много интересни гардероби, вижте каква мебел съм. Ей, дърво. Дърво обаче, бе, тарикатска рада. Има сейф. Тук има разни неща, тук какво има. Абе, всичко има, бе. Тук е някакво килимче. Така може би за молитви, който иска се моли. Я кажа, какво представлява банята. Ето това е банята. Голяма баня, хубава. Широка баня. Ето, има си душ, който иска. Който иска, има и вана. Хубаво е. Много. Хладничко. И ето и да не са. Какво се стои, бе? Да не ме нападнат, разбираш, ало. Да не ме нападнат, ей. Пилата, гледай, тук е някакви пилата на колят. Ей. Вега няма. Добре. Тука, ето, водичка. Басейнче, някакво небе, басейнче ми.